На кадрите, записани от охранителните камери, както и тези на каските на каскадьорите, се виждат най-малко двама души в черни костюми и каски да се приземяват на улицата в Манхатън. Според прокуратурата, мъжете са се изкачили до там през дупка в оградата на небостъргача. Световен търговски център 1 заработи през ноември 2014, но там все още са се извършвали строителни работи, когато мъжете са направили скока. И тримата бяха признати за виновни по обвинение в безотговорно застрашаване на човешкия живот втора степен. Безотговорно застрашаване на имот и неразрешено катерене, скачане и провесване от сграда. Каскадьорите обаче бяха уневинени по най-тежкото обвинение – кражба с взлом. Единият от защитниците в съдебната зала определи присъдата като загуба на много време и пари на данъкоплатците в дело, целящо да превърне един случай на дребна постъпка в углавно престъпление. Присъдата на Росик и Брейди ще бъде обявена на 10 август, а на Маркович на 17 август. В най-лошия сценарий тримата са заплашени с затвор до една година.